Здравей! Здравей, любима, ценна, красива и обичана! Аз съм Марина, твоят любовен психолог. Включвам се днес по повод разговор, който имах с приятелка за ситуация, през която преминава и така заедно осъзнахме, че това може да бъде ценна, полезна тема за всяка една жена и за това реших днес да се включа малко на живо. Темата и ситуацията е следната: да се притесняваме ли като жени, ако с мъжа, с когото излизаме, виждаме и знаеме, че поддържа контакт с своя бивша приятелка, харесва и постове в социалните мрежи или се чуват по празници и знаеме, че са имали преди това интимна връзка, интимен контакт. И това трябва ли да ни притеснява, какво е нужно да предприемем или някакви действия, нужно ли е въобще действия и общо взето малко повече в тази тема и в тази връзка. Ако тази тема се свързваш с нея, ако си на такъв етап също и си се питала и си се чудела, реших днес да се включа на живо и да ти разкажа моето мнение, моята гледна точка и това, през което ми се иска да си обърнеш внимание именно в такава ситуация. Значи, нещата не могат да бъдат естествено сведени до черно и бяло. Да, това е повод да се притесняваш, не, това не е повод да се притесняваш. И затова аз искам да излезнем от това мислене, дали трябва да се притесняваш или не в тази ситуация. Какво казва тази ситуация, дали има заплаха, този мъж дали по някакъв начин ще прекрачи границата с тази бивша приятелка, дали е преживял въобще тази жена. Всичките тези въпроси те изваждат от теб, говоря от теб като енергия, от връзката, която имате и изграждаш с този мъж, и те вкарват в това да отидеш буквално енергийно във връзка, която този мъж има с тази жена, или да отидеш енергийно при тази жена, да проследиш нейни профили, да гледаш тя каква е, да се сравняваш с нея. Много често се случва това. Това е много естествена реакция. Това също искам да обърна внимание. Няма грешки, няма правилно, няма грешно. Всяка ситуация си е много индивидуална и много специфична и има свой контекст, има своя среда. Т.е. на един фон едно нещо ще изглежда по един начин, на друг фон същото нещо ще изглежда различно. Така че пак не можем да казваме какво нещо да го отсечеме черно-бяло или какво трябва да се прави. Но това, което съм забелязала и това, което често се случва и това, което е много естествено, е ние да проверим и да се сравним и да видим каква е тази жена, защото този мъж на нас ни харесва. И това е буквално, може да го сметнете за рептилен мозък. От рептилния ни мозък, мозъкът, който ни подава сигнал за оцеляване, който ни подава информация, който се грижи ние за дишането, за кръвното ни налягане, за това въобще ние да се чувстваме на сигурно място в света. Когато сме изграждаме интимност и близо с партньор, с мъж, е естествено, ако разберем, че той има връзка, поддържа контакт, не връзка, в смисъл има контакт с друга жена, с която са били интимни, ние да стъпиме буквално е така на ногти и да искаме да разберем каква е тази жена, как изглежда, с какво се занимава, без да искаме да ходим при мъжа и да го питаме директно, защото смятаме, че това по някакъв начин ще ни постави в уязвима позиция. Така че ако това го препознаваш в себе си, ако ти се е случвало, не искам да се обвиняваш и не искам да смяташ, че ти по някакъв начин си в грешка, защото това ми се случва и на мен, това се случва на жените, с които общувам и това е много първична реакция, която е свързана с нашата природа, с женската ни природа и не само с женската, въобще с природата ни, това, което е важно за мен, аз да го брана, да искам да си го взема, да не искам то да си тръгне от мен, да искам то да остане с мен, да искам то да избере мен. Тоест, това е много естествена реакция.
Това, което обаче е важно да си обърнем внимание и което аз те каня да си обърнеш внимание в такава ситуация е, ако се забележиш, че отиваш твърде много към мъжа, да мислиш дали той нещо не прави, дали той по някакъв начин не предприема някакво действие, дали тази жена колко е по-добра от мен, колко по се сравняваш и в сравнението си ти си в по-ниската позиция, върху това аз искам да си обърнеш внимание. Да върнеш своя фокус вътре в себе си и да се запиташ, има ли нещо, което в отношенията ми с този мъж аз имам нужда и не се случва. Защото много често външни обстоятелства, контакти с други хора, особено такива ситуации с бивши партньори или пък бивши съпруги, много често събуждат вътре в нас, сигнал ни подават, че нещо във връзката се случва, на което ни е трудно да обърнем внимание и за това обръщаме внимание на тези външни фактори. Тоест, има ситуации, в които, понеже не мога да обгърна всички ситуации, искам да направя една скоба. Има ситуации, в които има ситуации, в които твоето притеснение може да бъде абсолютно релевантно. Т.е. ти да си с мъж, на когото да нямаш доверие или който да ти подсказва с поведението си, че не е постоянен, топъл, студен, изчезва за дълго време, говори за други жени, не иска да се ангажира с теб сериозно и тогава ситуацията има един нюанс. Ако говорим за връзка, в която ти изграждаш интимност с този мъж, той идва към тебе, срещате се, спите заедно, опознавате приятелските си кръгове, ставате все по-близки, ти разбираш това, съвсем друг нюанс. Така че нюансите са много, но основното, което стои ние като жени да реагираме на това, е защото има нещо вътре в нас, има един страх, има нещо неудовлетворено, има нужда, която ми е важна, има съмнение на къде отиват отношенията ни, има притеснение, този мъж ще ме избере ли. Има нещо вътре в нас, което реагира уязвимо, което се свива, което се страхува, че по някакъв начин можем да бъдем наранени. И върху това е нужно да насочиш своето внимание и своя фокус. Комуникацията и общуването с минали партньори не е проблем. Ако мъжът с когото си, ти усещаш, че той го е грижа за теб, ти усещаш, че той не изчезва за дълги периоди, ти усещаш, че той те цени като жена, докосвате физически, желаете, целувате, прегръщате, каните на срещи, говори си с теб, представяте на приятелите му. Тогава дори той да общува със свои бивши приятелки, това не искам да те притеснява. В един идеален случай, естествено, защото по-важното е това, което се случва между вас. Това е важното. Но ако вече между вас има трудности, има напрежение, ако ти усещаш, че този мъж, енергията му не тече към теб, ако ти усещаш, че този мъж си тръгва и изчезва, ако ти усещаш, че този мъж не те уважава, ако ти усещаш, че този мъж или директно ти заявява, че че не иска сериозни отношения и ти виждаш, че този мъж заглежда дори други жени пред тебе и прави коментари, казват за други жени, че са по-хубави от теб. По някакъв начин ти до този мъж не се чувстваш. Ти до този мъж. Не мъжът е проблемът, а ти до този мъж не се чувстваш спокойна, не се чувстваш сигурна, не се чувстваш харесвана. Това може да е връзка с мъжа, може да е и твоя раненост, твоя
твоя раненост на твоето самочувствие и на твоята стойност, която ти си преживяла в семейството си. И когато ние имаме рана по повод нашата стойност като жени, по-често е да се чувстваме нестойностни до различни мъже. Или да избираме мъже, с които да се чувстваме нестойност. И затова стана малко сложно, стана наистина, защото това е сложна тема. Опитвам се да ви я представя колкото е възможно по-семпл, но това, върху което е важно ти да обръщаш внимание, е твоите чувства, твоите нужди, твоето усещане за тази връзка, за това как ти се чувстваш. Да си дадеш пространство и време, в което да затвориш очи, да си представиш мъжа и да си кажеш как се чувствам. Усещам ли, че този мъж идва към мен? Усещам ли, че този мъж го е грижа за мен? Усещам ли, че с този мъж сме на една страница по повод взаимоотношения? И ако има нещо, което те притеснява в тази област, това, което е ценно, е да се говори. Връзките се случват чрез поделяне, чрез изграждане на близост. Да изградиш близост означава да покажеш това, което е вътре в теб, на друго човешко същество, на мъжа, и да го поканиш на приятелски разговор, да му споделиш какво преживяваш. Не да го обвиняваш и не да му поставяш ултиматум. Това не ми харесва, не искам да се случва, защото ние не можем да спрем един човек в живота му, в начина по който той живее, в начина по който той си има своя социален кръг и ние да го спреме да общува с някого, само защото ние не се чувстваме, как да кажа, ние не можем да го изискваме това. Но имаме своя граница. И можем да заявим границата си. Т.е. да кажа, тук не ми е комфортно. И да помолиме мъжа, да видим как той ще да ни подкрепи в това, от какво имаме нужда. Но ако той не го направи, това не означава, че той е лош човек и трябва да бъде обвинен, но означава, че ние сме изправени пред много сериозната ситуация, да видим дали можем да изберем себе си и да се погрижим за себе си на първо място. Така че не е проблемът, че мъжът, с когото излизаме, или има контакт със свои бивши партньорки. Проблемът е какво се случва във връзката. И дали този мъж сме на една страница с него по отношение на ценности, по отношение на етап, в който сме, т.е. по-сериозен ангажимент, желание да имаш сериозен ангажимент. Защото понякога се разминаваме дори на ниво желание. Моето желание е да съм в сериозно да се ангажирам с мъж. Това ми е желанието. Дали ще стане с този мъж, естествено трябва да проверим, но понякога мъжете влизат с желание, аз искам просто да се забавлявам или аз на момента съм избрал да не се ангажирам сериозно с жените и затова имам и много жени около себе си. Тоест ти трябва да познаваш себе си. Какво се случва вътре в теб? Какво за теб е важно? От какво имаш нужда? Какво в теб се активира? Какви чувства в теб се събуждат? Това са най-важните теми. И много често забелязвам жените, че започваме да анализираме мъжа. И това трябва да се спре. Този анализ на мъжа, какво прави, с кого го прави, къде ходи, ама той всъщност има ли някакви чувства или няма, ама каква е тази жена? Пак не го осъждам това най-малко, защото аз съм го правила и мога да го разбера. Тоест, да ходиш, да гледаш профилите на другите жени, особено сега с Фейсбук, да ги тракваш, да ги издирваш, да ги гледаш, да се сравняваш. Това няма нужда да се осъждаш за това. Но в момента, в който го забележиш, моята покана е ти да се върнеш към себе си. Енергийно да си поемеш дълбоко въздух и да издишаш и да си представиш, че издишвайки ти влизаш навътре. Влизаш навътре в тялото си. И от това място, когато
Това се случва с практика, това се случва с себесъзнание, това се случва да избереш и да се запиташ какво чувствам, какво става с мен, какво ме притеснява, какво ми липсва в отношенията, от какво имам нужда, което не получавам. Това са важните въпроси. И когато носиме своя раненост на собствената ни стойност като жени, тази рана се случва в детството. И когато ние не сме се погрижили за раната си, е възможно да се чувстваме нестойностни, притеснени, страхуващи се, че ще изгубиме мъжа, защото не сме се погрижили, защото го правим от мястото на своята рана. А понякога можем абсолютно да имаме право и този мъж наистина да не е моногамен, да не е верен на нас, нали, да се разминаваме в нуждите си, в гледните си точки. Това също може да бъде сценарий. Но ти не можеш но колкото повече ти стоиш при мъжа, толкова по-далече си от себе си. И тогава правиш изоставяне на теб. Защото не те е грижа за твоите чувства, а защото те е грижа как да предвидиш този мъж, как да го проанализираш, как да направиш някакъв ход, с който ти да го задържиш и той да остане при теб. Но в това има много напрежение и много насилие. И обикновено ни създава безсънни нощи. Добре, виждам безценни съвети, благодаря и аз благодаря за това, че ви резонира, вдъхновяваща и полезна. Вау, много благодаря за обратната връзка. Това наистина е много важно за мен и се радвам, че мога да ви бъда полезна. Тоест, като обобщение, това, ако разбереш, че мъжът, с когото излизаш или с когото си във връзка, поддържа отношения с бивша приятелка или говоря за приятелка, защото за съпруга, особено пък ако имат и деца, абсолютно естествено да поддържат връзка, даже би било здравословно, но това има си своите граници. Тоест ти трябва да познаваш, да се върнеш към себе си и да видиш от какво имаш нужда във връзката, какво се случва във връзката ти, а не какво прави този мъж с другите, какво се случва във връзката между мен и мъжа, от какво имам нужда, какво ме притеснява, какво ми липсва, за какво не говоря. И жените много се санкционираме и си слагаме цензури. По тази тема не трябва да говоря, тази тема ще го оплаши, тази тема няма да е рано за нея. Аз не съм фен на това. Аз мятам, че ако ние сме преживяли рана, травма от детството си върху нашето самочувствие и върху нашата стойност като жени, и ако ние се лекуваме, ние, влизайки във връзка с мъж, ще бъдем много по-тревожни. И това, което аз заставам и вярвам, е, че ние трябва да цениме тревожността, която имаме, защото това е част от нас. И да намериме място да говорим с мъжа и да не се преструваме на нещо, което не сме. Но пак естествено има своята граница, има как да общуваш с мъжа, как да предадеш своето послание на нужда. Това е нещо, което много рядко имаме добри модели, от които да видиме и да се научиме как става това. Аз съм благословена с професията си, защото професията ми като любовен психолог ежедневно ме среща с мъже и жени, които са извървяли пътя от своята раненост, които изграждат здравословни отношения. И аз ежедневно се уча от такива хора. И ежедневно слушам такива хора. Това е моето ежедневие. Това са моите 8 часа работен ден. И това ми помага аз да го интегрирам във връзката си. И това помага да споделям тази мъдрост и тези знания. Така, виждам коментар. Опитът ми показва, че мъжете, особено тези с възможности и статус, това число и с добро образование, търсят само забавление в отношенията си. Когато жената търси нещо различно,
смява се. Така, когато жената търси нещо различно, мъжът се отдръпва. Какъв е този социален феномен? Търсят само секс и дават само това. Ако жената каже, че това не е нейната история, мъжът изчезва. Лично аз няколко пъти го преживях за последната 1 година с различни партньори. Да, съжалявам, Ема, за това, че си преживяла това, защото мога да си представя колко е неприятно и болезнено, защото всяко разминаване е болезнено, защото нямаме близост, нямаме свързване, когато се разминем. Но аз не би го сложила като социален феномен, а по-скоро би го ограничила до това, че има различни мъже. Основата и повторението си ти. Тоест, ние ще срещаме мъже, които, особено ако сме в процеса си на привличане, ние ще срещаме мъже, които не искат да се ангажират сериозно. Това е част от процеса на обвързване. Тоест, това, което се случва, на което е важно да обърнеш внимание, как се подкрепиш и какво се случва с теб, когато преживееш такова разминаване. Да, събуждат се много чувства, да, събуждат се много емоции, но това не е идеята ние да обвиниме мъжете, че те са такива. По-важният въпрос е с какъв мъж аз оставам и как се справям с разочарованието. Защото разочарованието и разминаването са част от процеса. Те не са нещо, което ние трябва да избягваме. Те са нещо, с което ние е нужно да ни стане комфортно, да разбереме, да сме спокойни, че това ще бъде част от процеса. И това означава да обърнем внимание на чувствата си в такива ситуации. Тоест това, което правиш в момента, ти отиваш при мъжа. Ти изоставяш себе си в този случай, защото ти си вече при мъжа, ти го питаш какъв е този социален феномен, защо това се случва, защо мъжете със статус не искат да се ангажират сериозно, това винаги ще става така, всички мъже са така. Това е енергията ти тече вече при мъжа. Тя не тече при тебе. Какво се случва с мене? Какви чувства предизвиква това? Как мога да се подкрепя? Как мога да си тръгна от мъже, с които се разминаваме? Това значи, че имаш нужда да обърнеш внимание върху себе си, върху собственото си енергия, върху собствената си рана, върху рана може би от изоставяне или пренебрегване или неглижиране. Колкото повече се опитваме да анализираме другия и толкова повече изоставяме себе си. Това означава, че има нужда, че някаква част в тебе е преживяла много трудност и болка в разминаването и също много, за съжаление, носиме в себе си една детска наивност, че нещата ще станат веднага, че няма да минаваме през разочарования и ние не знаем как да се справяме с разочарованието. Защото разочарованието води до събуждане на чувства, които могат да са били забранени. Ние много често сме отгледани в семейства, в които има забрана за чувствата. И то за някои чувства. Но разочарованието и след това да потъгувам и след това да дам време са част от процеса на близост и на свързване. Доста ми е трудно да говоря. Разбира се, Елена, това е трудно е да говориме за това какво се случва вътре в нас. Понякога ни е трудно да остана със себе си, защото при което оставам, е толкова объркано, толкова заплетено като кълбо, с толкова много интензивност и чувства, че ме е страх дори да остана със себе си. Толкова забрани има да чувствам определени неща и за гарниране, за да ни е още по-трудно, имаме и това изискване, че аз трябва да се справям сама, че тези неща са нищо, че това въобще не са сериозни проблеми, че другите хора какви по-сериозни трудности има, че някой гладува по света. Толкова много отхвърляне и изоставяне преживяваме, че
всичко това излиза в взаимоотношенията с огромна сила. Затова взаимоотношенията и изграждането на близо с мъж са са школата, в която най-много можем да опознаем себе си, да разберем къде сме ранени и как да си помогнем и как да се осъзнаем и какво имаме нужда да видим и ни свързват най-дълбоко с всички чувства, които са потиснати. И разбираме, че имаме много преживявания, които по някакъв начин са ни откъснали от нас самите. Добре, ако прекрасно е, че си избрала себе си. Ами начинът, по който можеш да се погрижиш за себе си, е като си до себе си. Не може да се насилваме да бъдем по-добре, отколкото реално сме. В школата, в която се обучавам, създателя на школата, казва се Фриц Пърлс, казва, че за да се промени нещо, първо то трябва да стане това, което е. Тоест много често аз казвам, имаме конфликт вътре в къщата ни, в собствената ни същност имаме конфликт, който казва: не искам да се чувстваш тъжна, искам да гледаш на нещата по-леко и да продължиш напред и да излизаш с нови мъже и да не ти пука толкова. Това не е грижа към теб. Грижа към теб е ти да видиш какво всъщност чувстваш, какво наистина става с теб. И това може да не ти хареса. И въпреки това ти да останеш. Да останеш със себе си означава няма да се насилвам. Какво се случва с мен? Какво е моето състояние? И понякога този път към себе си е джунгла. Тоест няма го. Ние трябва да го изградиме. Той е обрасъл толкова много, че ние сме загубили този път към себе си и с това да останеме със себе си. И начинът, по който можем да се свързваме със себе си е през изискванията, през критика и през натиск да бързаме и да правиме много действия навън или да анализираме другите, но не и истински да изградиме интимна връзка със себе си, което е в сърцето на моята практика. Това, което аз обръщам внимание, каква е връзката с мен. Така можеш да се погрижиш. Грижата започва с това да си любопитна към твоето собствено състояние, без да отиваш към себе си с някаква програма, с нещо скритичко, тайничко. Аз сега ще ти обърна внимание, ама имам цел, гона резултат. Това винаги се усеща. Нали знаете, когато някой идва към вас, хем е мил с теб, обаче ти усещаш, че отдолу има някакво желание, нещо иска да постигне, нещо иска да вземе от теб, нещо иска да те принуди някъде да бъдеш. Това винаги го усещаме. И това много боли. Затова грижата е да съм любопитна към себе си само и единствено за мен. За моето състояние, за това през което преминавам. Да ме е грижа истински да разбера какво чувствам. Не с намерението аз да се отворя за мъж или да привлека мъж. Не да хода към себе си с някакъв скрит, тайно скрито намерение да постигна конкретен резултат. Така. Осъзнаване и смирение, да, чудесно. Добре. Виждам тук, да, интересни предложения. Така, това е с което исках да се включа. Наистина темата е... по темата може от много гледни точки да се погледне. Не мога да изчерпа всички варианти, но знам, че колкото по-близко сме до себе си и това, което чувстваме, толкова повече яснота имаме спрямо другия. Колкото по-наясно съм с вътрешния ми свят и съм свързана с вътрешния свят, който нося и мога да остана каквото и чувство да изпитвам, толкова по-наясно съм за другия. Това е много важно
послание. За това най-важната работа е работата върху връзката ми с мен. И в тази посока искам да използвам възможността да те поканя на един онлайн тренинг, който ще направя на 13 февруари по повод месеца на любовта, февруари месец. Този тренинг се казва "Аз съм ухажвана жена" и за 2 часа ще дам много практики за това как да се свържеш със себе си, точно това, за което говоря, какво конкретно може да те подкрепи енергийно, много мощна практика за това как да изграждаш по-дълбока връзка с теб. Ще си говорим за това какъв да бъде твоя Tinder профил и не само Tinder, въобще онлайн профила ти, така че да можеш към тебе да идват по-качествени мъже и да привличаш мъже, да повишиш качеството на мъжете, които привличаш. Ще обърна внимание на това какво се случва, когато мъжът прави дистанция и какво да бъде твоето първо реакция в такива трудни моменти, ситуации. Има много неща, които съм събрала и искам в рамките на 2 часа да ти споделя това знание, да бъде много концентрирано, много интензивно, да се случи онлайн, за да може повече жени да имат достъп. Ето в този формат ще поддържаме връзка чрез чат. И хубавото е, че този тренинг ще има и запис и всички, които се включат, ще получат и запис. Цената му е само 29 лева. Наистина изключително достъпна цена за знание, което ще ти даде много спокойствие и ще ти обясни и подпомогне в много критични ситуации, дори като тази, нали, виждам, че приятелят ми си пише с други жени какво се случва, да се притеснявам ли. Той ще поработиме много в тази посока. И ще ти дам много ясни насоки за връзка с теб, за това как да покажеш себе си в социалния профил, особено когато става въпрос за привличане на мъж, Tinder или сайтове за запознанства. В тази посока ще ти бъде доста полезен този тренинг. Така че даже още днеска, аз го пуснах вчера тренинга и днеска клиентка ми изпраща имейл, че насоките, които съм ми казала за Tinder профила, вече работят и тя не може да повярва, че среща толкова по-готини мъже, отколкото преди. Така че това ми дава още една подкрепа от Вселената, че от този тренинг има нужда и най-вече има нужда от това да започнем да си позволяваме като жени да бъдем ухажвани. И тази дума искам да потъва дълбоко в тебе. Ухажвана. Толкова красива дума, толкова стойностна, толкова спокойствие и усещане за ценност и стойност носи тази дума. Така че всяка жена, която иска да бъде ухажвана, независимо дали тепърва изгражда връзка или вече си във връзка, защото тези насоки, за които ще говоря, ще ти помогнат и ако си във връзка. И ще те подкрепят да си по-близко до себе си. Така че ще работиме през теб, през собствената ти стойност, към връзката ти, към мъжете. Ще ти дам естествено много практики, насоки, за какво да си общуваш с мъжа, за какво да наблягаш, как да общуваш с мъжа, за да изграждаш близост. Наистина неща, които съм научила в опита си, които съм научила от менторите, с които се свързвам, по темата за разликите между мъжете и жените, но наистина много семпли насоки, които могат да направят много качествена промяна в отношенията ти. Така че ще споделя линк в описанието на видеото. Включи се, ела на тренинга на 13 февруари. Ще се радвам да се видим. Цената му наистина е уникална, тя е промоционална. След това тренингът ще го продавам на много по-висока цена, така че сега е моментът да го вземеш и да си вземеш това знание, тази ценна информация, която да ти помогне да си по-спокойна в процеса на ухажване и да си ухажвана. Така, за момента е това. Виждам, че възникват още въпроси. Ако това видео ти резонира, сподели го, изпрати го като съобщение на твои приятелки. Естествено, има всякакви варианти, по които можеш да споделяш това видео, както ти е комфортно.
Ще се радвам да разпространиш, ако смяташ, че това би било полезно на твоя близка приятелка, която също е в своите трудности и изгражда близо с мъжете и изгражда близо със себе си. Така че, помни, няма нужда да печелиш любовта на мъжа. Нужно е да имаш всичко вече в тебе, което да бъде обичано. Нужно е само да си припомниш, че вече си ценна, красива и обичана. До нови срещи!